И така, твой ден продължава. Ще се заемам с темата Северна Македония и пътя и към европейското семейство, към Европейския съюз. България и Северна Македония, знаете, подписаха вчера двустранен протокол по договора за приятелство, добросъседство и сътрудничество от 2017 година. С това приключи един нелек процес на преговори, в който двете правителства показаха смелост и политическа воля да преодолеят противоречията. Това решение изцяло защитава правата на българите в Северна Македония и българския национален интерес. Именно за това то получи максимално широка подкрепа в Народното събрание, включително от опозицията, което е показателна оценка за усилията на българското правителство и за заложените гаранции за интересите на страната ни, се казва в декларация на правителството. Знаете, предложението на френското председателство беше прието и от Северна Македония, макар и дните наред на протести, които и ние отразявахме с наши специални пратеници на място. Последно това беше Мартин Георгиев, нашия колега там на място, който също ни разказа как са били посрещнати, с какви нагласи към журналистите в Северна Македония. Но Милен Кирмечиев включваме сега от разстояние, който е бивш заместник министър на външните работи, дипломат, международен анализатор, човек, от когото черпим именно подобна експертиза, когато имаме нужда от нея, проследявайки международните отношения между една или между една и друга страна. В случая говорим за нашата страна и Северна Македония и посредата там някъде Европейския съюз. Здравейте, господин Кирмечиев. Здравейте, добро утро. От тук на къде? Добре, имаме двустранния протокол, подписане, имаме официално даже качен този протокол от Министерството на външните работи, който е подписан от Теодора Генчовска и колегата и Бояр Османи. От тук на къде? Какво се случва от тук нататък? Една малка крачка е това подписане на този протокол, който беше всъщност запушен на неговото приемане в продължение на години. Така че тази крачка е важна, но наистина е много малка, тъй като предстои всъщност след подписане на този двустранен протокол да се проведе първата конференция за обявяване, за започване на преговорния процес с Република Албания. Нека да уточним, това, защото на мен ми стана, извинявайте, много любопитно, че Албания едва ли не веднага ще стартират своите преговори, докато при Северна Македония нещата стоят по различен начин. Обяснете ни защо. Точно така. Албания всъщност на тази конференция ще получи вече зелена светлина за стартиране на преговорите. Тоест, тук виждаме явно разделяне на двете страни, които до момента вървяха в пакет. Защо това е така? Защото Европейската комисия изисква Република Северна Македония да промени своята конституция, да впише българите като част от етноса на нашата западна съседка. И едва само тогава ще се проведе втора конференция, в която да се даде зелена светлина за започване на преговорния процес. Така че на тази първа конференция всъщност се отпушва Албания, която страдаше до сега от взаимоотношенията между България и Северна Македония. И в момента Албания тръгва, изпреварва Македония, тръгва по своя път. Република Северна Македония изчаква промяна на своята конституция, което, както знаете, е много труден процес и едва ли ще се случи в следващите месеци, тъй като за него трябва да има квалифицирано мнозинство от две трети. В този смисъл опозицията, която видяхме да протестира и да организира недоволствата в сърцето на Македония, на практика може да спъне този процес. Тя го спъва, тъй като в парламента е необходимо 80 депутати да подкрепят това предложение, 120, както се видя. Френското предложение беше подкрепено от 68, даже да станат 70, липсва квалифицирано мнозинство. ВМРО ДПМН пък говорят за референдум да се проведе в нашата западна съседка относно стартирането на преговорния процес по това предложение, което означава, че пътя за Република Северна Македония към Европа е запушен от самите македонци и аз не виждам в следващите месеци реално той да се отпуши. Така че да, това беше важен документ. Има заложени срокове за различни теми. 8 пъти да събира комисията за изключителни въпроси, да има примерен урок
по история, който да бъде обсъден от двете страни на комисията, по какъв начин ще се променя от учебниците в Северна Македония. Така си има доста практични крачки, но реалното започване на процеса за Република Македония все още не е започнал и едва ли започна скоро. Разбрах ви. Сега, отново ще си позволя да цитирам с това, което започнах разговора. Това решение изцяло защитава правата на българите в Северна Македония. Българският национален интерес се казва в декларацията на правителството. При мен в студиото е Виктор Стоянов, председател на Фондация Македония. Здравейте, господин Стоянов. Добро утро. Съгласявате ли се с този извод, който идва от правителството? Защитени ли са правата, интересите на българите в Северна Македония? Да, само ще добавя, че освен включването на българите в преамбюла на Конституцията на Северна Македония, е предвидено в рамката на Скопие да бъдат включени българите и в етническите закони и разпоредби, които касаят квотите за работа, квотите за прокурори, за съдии. В Северна Македония е много важно от кой народ си, за да се знае каква квота има за теб, за прокурори, съдии, обществени длъжности, дори общински длъжности. Това е изключително важно, тъй като това на практика гарантира правата на българите в Северна Македония, а не включването им в преамбюла на Конституцията, тъй като там е декларативно. Да, има българи в Северна Македония, те са в Конституцията. Но в етническите закони и разпоредби на държавата вече им дава конкретни права, които са приложими, които са на практика. Как обаче ви питам конкретно, защото вие сте се занимавали с ситуации, казуси, в които няма да го забравя това. Конкретен случай, свързан с вас, книги искате да вкарате в Северна Македония. Как звучи? Все едно вкарвате наркотици. Книги, които се спират на границата и не може да свършите тази работа, която е от полза за българите в Северна Македония. Т.е. те имат нужда да четат български книги. Как това подписване на този двустранен протокол, приемането на тази позиция на Френското председателство, изобщо това стискане на ръцете, на практика ще се обърне в реални действия, в закрива на българите там на място? Да не ни се горят културни домове и така нататък. Ами това ще е един дълъг... Може би упростява много картината. Ами това ще е един дълъг и труден процес. На реформи в Северна Македония, в която българите там, техните дружества, техните партии ще имат ключова роля. Много важно е България да подкрепи този процес, така по правилата на международното взаимодействие, без да се квалифицира като намеса в вътрешните работи. Разбира се, България има пълното право да подкрепи правата на българите там и имплементирането на тези разпоредби, които вече ги има в рамката на Скопие и вчера Скопие ги подписа. Това ще бъде дълъг и труден процес. Ще ви дам пример. Вчера вашата телевизия излъчи репортаж от Скопие с арестуван българин за това, че бил шпионин. Аз го познавам лично господина. Той не е шпионин. Той е обикновен човек, който развива бизнес дейност там. Има остатъци от влиянието на Сърбия в Северна Македония. С вчерашния подпис Северна Македония взе на практика решение да се отдалечи от влиянието на Сърбия и да се приближи към Европейския съюз и европейските ценности. Но като това намесвате няма да... Сърбия, гледате по-надалеч, т.е. виждате кой интерес там? Сърбия има пряко влияние в всяка една сфера на обществения политически живот в Северна Македония, включително и службите им. Тази глупа... Пряк интерес. Защо? Да го обясним. За да може да има влияние на тази територия, тъй като там има влияние от 100 години. Тя има свои агенти в техните служби от 100 години, откакто владее Вардарска Македония 1918 година. А нашия човек там, който е задържан, нашия човек, казвам така жаргонно, защото той е българин. Той е български гражданин, да. Задържан като шпионин. Какво знаете за това задържане? Повече от това, което видяхме всички ние в репортажа излъчен по Нова? Ами знам, че тяхната служба съжалява за тази грешка, която е направила. И така има укори от партньорските служби. Нека припомня, че Северна Македония е член на НАТО. Тя няма на практика правото да работи срещу приятелски държави като България и да ги разследва, да ги следи или още повече да ги арестува за шпионаж. По отношение на факти, доказателства за арестуване на шпионаж, какво има налично? Ами нищо. Няма да има разследване и обвинение към този човек. Пускат го. Това беше един цирк. Но това е пример за сръбското влияние
в Северна Македония по отношение на служби, а има много други примери по отношение на политиката, държавниците и хората, които управляват държавата. Виждаме какво прави опозицията в лицето на партия Левица и ДПМН. Те се обявиха открито срещу евроинтеграцията. Добре, господин Керамечиев, от това, което си говорихме сега с господин Стоянов, вие имахте възможността да го чуете, аз искам да ви попитам, може ли да се говори за интереси, много по-глобални, много по-геополитически интереси, като например сблъсък на интереси Съединени американски щати и Русия на Балканите, конкретно Северна Македония? О, да, това е от години. Всъщност е ясно, че троянския кон на Балканите за Русия, това е Сърбия. Така че аз бих продължил, че не само интересите на Сърбия в момента са засегнати с подписване на този меморандум, но и на Русия. Вие знаете силната хватка, която руските служби имаха върху голяма част от бившите югославски държави. Помните съвсем наскоро скандалите в Черна гора. Там имаше даже обвинения за държавен преврат. Бяха обвинени руски граждани за шпионска дейност. Така че много трудно се откъсват тези страни от наистина много твърдият захват на Русия. Но процесът явно е необратим. Това изнервя руската страна. Смея да твърда, че и изгонването на 70-те дипломати от България също накърни интересите на руските служби, тъй като и от България е имало, разбира се, дейност на руските служби, насочена към Македония и обратно от Македония към България. Така че много сериозно в момента се правят опити за ограничаване на тяхното влияние и се видя, че след подписването на този меморандум, една от първите държави, която го подкрепи и изказа своето задоволство, всъщност бяха Съединените щати. Добре. И днес, когато теглим чертата на всичко свършено по темата Северна Македония, можем ли да кажем, че зарядът, който носеше тази тема у нас, във вътрешно-политически план, защото се намираме и в политическа криза, приключи. Спомням си, че анализатори бяха прогнозирали как, ако не се реши сега този въпрос, с това предложение на Френското председателство, неминуемо темата Северна Македония ще е част от предизборната платформа, ако тръгнем към избори. О, да, със сигурност, според мен, нещата се успокоиха. Видя се, че щом госпожа фон дер Лайен беше в Скопие, а не беше в София, означава, че при нас ситуацията е много вече под контрол. Тази тема не е в момента на дневен ред. Даже партии, които определено мислеха да използват своята предизборна кампания, ВМРО, Възраждане, това число и БСП, няма да имат основания да го правят. Така че напрежението ще продължава да бъде високо в Северна Македония политически. Сигурно ще стигнат и до много тежки политически кризи, но нашата политическа криза няма да бъде повлияна толкова много от казуса Северна Македония. Благодаря ви, господин Керамечиев, за отделеното време. Не сте в България, затова ви включваме от разстояние, но, както се каза, до нови срещи. Благодаря. Господин Стоянов, с вас да завършим този разговор. Приключихме ли, свършихме ли си нашата работа по отношение и на сънародниците ни в Северна Македония и по отношение на това ние да пазим честта, достоинството, историята си, не само пред Северна Македония, но и пред Европа? Аз бих казал, че сега започваме този процес, но той ще бъде практичен и няма да бъде поле за изява на популизъм в политиката в България. Това е много важно. От тук нататък борбата ни в Северна Македония ще бъде свързана с практическото прилагане на това, което договорихме и подписахме с Скопие. Двустранният протокол по член 12 от договора за добросъседство, който влезна в рамката им за преговори, включването на българите там в Конституцията и в законите, които казах. Всичко това е една много практична работа, която е много важно и неправителствените организации, българските организации в Северна Македония, организации като Фондация Македония, които работим от България там, да проследяваме процеса. Ще ви дам пример. Смяната на табелата на крепостта на цар Самуил в Охрид ще бъде съпроводена вероятно с вандализъм. Те ще я унищожат, защото на нея ще пише цар Самуил български, цар на България.
може да я задраскат. Ние ще следим тези процеси и ще поправяме това ежедневно, бих казал. Тоест, предстои ни една 10-15 годишна работа в Северна Македония, практическа още работа, да, която, за щастие, няма вероятно да може да се използва много-много като популизъм в България от политическите партии. Какво ни носите, само ми кажете, защото ми направи впечатление тази оранжева книжка, която влязох. Това е една скромна книжка за българския войник, издадена 1926 година от един герой от трите ни национални войни. С нея искам да подскажа, че сега средствата и инструментите, които използваме за да защитим правата на българите в Северна Македония, въобще в Западни Балкани и Република Сърбия, са така дипломация, неправителствена и правителствена дейност, но в миналото нашите така прадеди, преди три поколения, са свършили своята работа, нали, дали са своя принос. Сега искам да призова българския народ, българското общество да бъдат бдителни по отношение на прилагането на подписаното от Скопие, да ходят по-често в Северна Македония и да следят дори и те като граждани изпълнението на ангажиментите, които Скопие вчера подписа и пое. И нека всичко да остане в рамките на дипломацията. Да. Дай Боже. Времето, в което живеем, е различно от, вероятно, това, което така имахте вие предвид, връщайки назад и правейки тази ретроспекция с тази книга. Благодаря ви, господин Стоянов, че бяхте тук. Виктор Стоянов, председател на Фондация Македония, в студиото на Твоя ден. А сега